Добро утро! С новините по света и у нас в 8. Земетресение с магнитуд 5,6 по Рихтер е регистрирано малко преди полунощ на територията на Гърция. То е усетено в Северна Македония, както и в югозападната част на България, в района на Благоевград и някои квартали на София. По данни на Националния сейзмологичен център към БАН, епицентърът е на 268 км от София в района на град Лерин. След основния трус са регистрирани серия по-малки земетресения в активна автошокова поредица, най-силното от 4 по Рихтер, по информация на Националния институт по геофизика, геодезия и география. Повечето хора са прекарали нощта навън в колите си, властите им подсигуряват храна и вода, каза в денят започва кореспондентът на Българското национално радио в Гърция Катя Пеева. Продължават вторичните трусове в района на град Флорина. Има много материални щети, почти няма сграда, която да не е пострадала, каза кмета на града. Хората прекараха нощта навън в колите си. Вътре в къщите също има много щети. Земетресението усетено според сейзмолозите, както в Северна Македония, България, Албания, до град Лариса и в цялата северна част на Гърция. Епицентър е само на 3 км от град Флорина. Сейзмолозите съобщават, че по принцип този район на Флорина много рядко има земетресения, но те са пък винаги много силни. Президентът Румен Радев свиква Консултативния съвет за национална сигурност. Темата е Република Северна Македония и интегрирането на Западните Балкани в Европейския съюз, както и процесите за стабилизиране на отношенията в региона. Позицията на България остава непроменена. Тя би подкрепила процеса на присъединяване само при спазване на договора за добросъседство. Подготвя се и първото посещение на премиера Кирил Петков в западната ни съседка. След малко в денят започва разговор по темата за очакванията от срещата при държавния глава с Явор Сидеров и доцент Наум Кайчев. Започва данъчната кампания у нас. От днес физическите лица могат да подават данъчните си декларации за доходите. Това може да стане по електронен път, по пощата или на място в офисите на НАП. В началото на март ще бъдат готови автоматично попълнените данъчни декларации, след като бъде подадена информацията от работодателите. Данните в нея са за трудови взаимоотношения, хонорари и наеми. Срокът за ползване на 5%-ната отстъпка е края на март, а крайният срок за плащане на дължимите данъци е 3 май. Фирмите подават декларации от началото на март до края на юни. От света, днес в Казахстан е ден на траур за жертвите при безредиците. Най-малко 164 души са загинали по време на ожесточените антиправителствени протести. Близо 6000 души са арестувани, включително значителен брой чужденци, се посочва в съобщение на президентството на страната. Протестите започнаха на 2 януари, като повод беше двойния скок на цената на газа. Размириците принудиха президента Токаев да поиска помощ и организацията на договора за колективна сигурност изпрати миротворчески сили, включително руски, за да помогнат за възстановяването на реда. 19 души, сред които 9 деца, са загинали при пожар в жилищна сграда в Нью-Йорк. 32 души са в болница, като някои от тях са в критично състояние, съобщи кметът на Нью-Йорк Ерик Адамс. Инцидентът е станал в 19-етажна сграда в Бронкс. В гасенето на пожара са се включили около 200 огнеборци. Пред американски медии представители на пожарната служба признават, че това е най-тежкият подобен инцидент от 30 години насам. За сега причините за пожара не са известни, но има съмнение, че той е предизвикан от неизправен отоплителен уред. Силата на кучето спечели Златен глобус в категорията за най-добър филм-драма. Режисьорът на филма, новозеландката Джейн Кемпиън, получи статуетка за най-добра режисура. Ремейкът на уестсайдска история на Стивън Спилбърг беше отличен за най-добър музикален или комедиен филм. Кенет Брана получи наградата за най-добър сценарий. Наградите Глобус тази година бяха обявени без блясък, без звезди, червен килим и публика,
Церемонията, която традиционно привлича милиони зрители пред екраните, не беше излъчена дори по телевизията. Причината за това е, че американската развлекателна индустрия бойкотира събитието заради Асоциацията на чуждестранната преса в Холивуд, която е жури на наградите. Асоциацията е обвинявана в расизъм, сексизъм, тормоз и корупция. Останете с Денят започва и Христина Христова. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg и на мобилното ни приложение. Следващата емисия по света и у нас е в 9.